Топ 5 финансови грешки, които те държат беден. Живееш от заплата до заплата. Ако харчиш всичко, което изкарваш, никога няма да натрупаш богатство. Започни да заделяш поне 10% от дохода си. Нямаш фонд за спешни случаи. Една неочаквана сметка може да те вкара в дългове. Спести поне 3 до 6 месеца разходи. Използваш кредитни карти без стратегия. Плащането само на минималната вноска означава, че плащаш лихви с години. Погаси дълговете си възможно най-бързо. Не инвестираш. Инфлацията изяжда стойността на парите ти. Дори малки суми, вложени в индексни фондове, могат да направят огромна разлика с времето. Разчиташ само на един източник на доходи. Ако загубиш работата си, оставаш без приходи. Намери допълнителни начини за печелене. Страничен бизнес, фриланс, инвестиции. Коя от тези грешки си правил? Напиши в коментарите.